Значи таа книга во Скопје е промовирана. Во Скопје на Кочорацин. Во Салон 1919. На Дионисовите слави, театарски маратон, како се. Да, тогаш беше Блаже Ристовски. Да, Блаже со жена му беше. Така беше. Академик доаѓаше. Друго... Доаѓаше и уште некој, и Клюсев доаѓаше. Клюсев беше со ќерка му, со жената. Да. Радулов беше со нас. Да, Ѓорги Радуле беше, така. Ѓорги Радуле. После тоа имаше едно девојче од Албанија, од Голубрдо, мислам беше. Миранда Шутина. Да, не се ја промовираше. Сега можем да ти дам даже и листовки од старо време. Од тогаш. Може. Али не знам што сака бај Стојан да ни раскажеш на пример како сте се дружеле, како е ти во омото член си во Омо Илинден? Јас сум тука председател. Па тоа да ни раскажеш, тие моменти се битни. Јас сум председател. Беше убаво беше до времето кога ни забранија. Не ни дозволи организација да биде понатаму. Така. И пројдува многу години. 100 и мало повеќе од 100 луѓе имах овде. Сите тогаш ја барахме слободата на македонското малцинство во Бугарија. Не ни го дадоа, и тоа е. Многу момче. Тој щеше да пише книга и предполагаме да писал. Но зашто не излезна на бял свят? Не знам. Така, многу исках тој да е в организацијата. Когато дојдохте всички тука на един, аз ви приех на един концерт ли беше, не беше концерт, ми беше някаква среща. Аз не съм бил. Не си на тая среща, да. Тогава лично му се обадих по телефона. Венко, наши хора от Омо и Лилиан Пирин дойдоха тука ела. Не, повече не ме търси, не искам повече нищо. Разбираш ли? Дадох телефона на Иван Сингартийски. Не, на Даскала, точно така, на Даскала. Викам, Иване, обади се тие. Познаваме се деца, казва, са селени. Той се обажда и на него му отказва. И от тогава пълна раздяла с него. Изключително способно момче. Това ти кажа. Но, защо изглежда това е тактиката на полицията, на държавна сигурност? Да работи, така да работи, че да вземи върхушката на някаква организация, да я присламчи, да я присвои и по този начин обезглавява всичко. Всичко държава сигурно да знаят, що става. Така е, така е. Мене ме разкарваха къде ли не, за да мога, разбираш ли, да стана, така да се каже, тяхен човек. И на теб се ти предлагаш. В Гоци Делчев ме караха от тука, разбираш, с влака. Затова, защото аз бях организирал, бях създал ЕОМО. Единна обединена македонска организация. В Мусомище. Бяхме 17-18 човека, толкова. Няма и 5-6-7 месеца и почнаха да ни привикват едни по едни. Аз бях тук в Пловдив. От тук ме арестуваха. Така. В камионетката, на гарата, етапното, София. В София Централно управление на МВР тогава беше. И посрещаме на стълбището един поповски следовател. Старшината му вика, водите, вика, Пелтеков от Мусомище, от Пловдив. И той вика така. Ти ли си бъдещия президент на Македония? За тебе така.
Да, бе, за тебе така. По стълбите. Разбираш ли, той ме причека при стълбите. Боже, аз къде се намирам, бе? Защо? Какво съм направил? Че искам своите си македонски права. Елементарна работа. Това е, брате. Няма управление в тая България. Няма покой. Всеки, който се е изявил като македонец, е тъпчен. Тупчен. Какво ти кажа? Аз завърших тук техникум, който техникум трябваше да излезна като среден специалист, т.е. специалист по дървообработване, среден кадър. Айде, да не съм нещо друго. Поне един технолог да бях. Разбираш ли? В напредък, където работих, никой не ми дава право. Никой не ми дава право да работя на друго место. Поставиха ме, откак разбраха, че съм македонец, ме поставиха да заливам лак. Нитроцелулозен лак. Пък аз по това време пеех в ансамбъл заедно с нея, с жена ми. И по този начин аз ще да бъда душевно унищожен. Дробовете, разбираш, свършват. Ти знаеш кой е нитроцелулозен. Ацетона е ужас. И тя работи в ацетон. И тя беше мандуржийка. Така, избягах от напредък, но затиетата постоянно с мен. Постоянно с мен. От Мусоме ще дойде един, разбираш, изпратен, който по-късно стана кмет. Стоян Капитанов. Чули ли си го това име? Стоян Капитанов. Изпратиха го в Либия по това време. Кой можеше да иде в Либия, да работи? Трябва да е човек на държавата. Точно. Той беше в организацията ми. Той ни предаде. Заедно с Костадин Прашков. И някой си други, сигурно разбираш, той ни предаде. И оттам бял ден, братко, не съм видял. Казвам ти го честно, Стояне. Това ти е държавната сигурност на България. Но те не знаят истината. Те не знаят, че не може да бъркаш нещо, да го убиваш нещо, което ти е душата. Ето, той много хубаво каза за кръвта. Не само тоа, дух, јас им велам, Македонија е дух. Вие мислите ќе ја земете земјата во джеп. Земјата вас ќе ја земе. Ти ќе одиш еден ден во земја. Македонија е духовна состојба. Точно е. Тоа е состојба на единство со Бог, љубов и разбирање на светот. Не можеш да го украдеш духот ти. Тоа е тоа. Или имаш љубов го наследуваш или ништо. Ете, тоа е тоа. И в Гоце Делчев, така, от София, Поповски като ни посрещна, пак с влак. Ти си специален. 10 дена бях в полицията, в милицията тогавашна, по най-брутален начин се държаха с мен. В Благоевград, ето, аз съм го описал в книгата. Посрещнаха ме там и както се разменят, разбира се, едно старшина, его той и дава ти едни документи, разбираш ли, и там е една турбичка, където си става машна, връзки и това, разбираш. Това ти е. И никакво ядене до момента. Аз вече не мога да издържам. Нямам нищо. По едно време те знаят, разбираш ли, че съм подложен на глад. И носят един фасул чорба. Без зърна. Само чорба. Без зърна, ама айде, това да ни... Но както и да е, гладен човек и чорба ще еде само. Така. И аз, като се налапах с чорбата и с едно малко хлябче, такова. Значи, какво направиха? Те са сложили сол. И когато вече съм изял чорбата в едно канче, такова войнишко канче, знаеш що е? Да. На алуминиево.
И леко съм заспал. На един нар, който беше целият покрит с кир. Кир, знаеш ли? Скърна. Скърна. Покрит. И по едно време усещам вече, отивам. Някъде отивам. Почва всичко да ми се върти така тъмно в някой дол. Някоя дупка. Какво става? Ставам инстинктивно, по инстинкт. Ставам, разбираш, и почвам да чукам на вратата. Дум на металната врата. Старшина, вода! И той, кой се гледа ти, бабайката? Вода! И съм се строполил. Разбираш ли, под вратата. Влиза старшината, леко ме избутва, отивай. В тоалетната отивам. От тоалетната казанчето тече вода, няма чушма. Разбираш ли? Така се наведах в тоалетната и пих. Знаеш какво е. От тогава тоалетните не бяха с такива седала, тогава бяха клекала. Оттам пих вода. И така съм се съживил. Така съм останал. На другия ден ме изпращат за Гоце Делчев. Пак с рейса. Тогава нямаше друго. Рейса. Пак ръцете, видиш ли? И старшината ме води и вика, на тая седалка сяда и няма да мърдаш от нея. Последната седалка. Седнах. Да, но от друга град се качват момчета, които ме познават за мусолището, за Гоце Делчев. И един имаше Картулев, се казваше. Лазар май му беше името. Като ме видя, разбираш ли, аз съм колко е мусолища ли, ама тук съм си в Пловдив. Да ме поздрави. И старшината му чупна ръката и вика, с него няма. Няма с него да се ръкуваш. В Благоевград, в Гоце Делчев, 14-ти, това беше, на 14 декември всъщност ме арестуваха в Пловдив и 2 дена преди тогава новото време за Коледа се смени. Разбираш ли? Или това какво е? Новата Коледа по-ново. 25 декември. На 23-ти. Значи, на 23-ти съм вкаран в милицията в Гоце Делчев. Едни метални, мраморни стъпала и най-отдолу в една много тясна килийка. Те бе 1,5 метра на 2. Толкова. Скоро я гледах, разбираш ли, тя е като музей. Ама аз как съм живял в нея? Разбираш ли, както и да е. И почнаха един по един, разбираш ли, вече да ме викат. Той, който ме разследваше там, така хитро подхожда. Ела сега, от какво имаш нужда, разбираш ли, ние всичко знаем за тебе, ти така, вашето семейство, майка ти, татко ти, не е такива, разбираш ли, притесняват се за тебе, притеснява се еди кой си, така. Предразполагат ме с една дума, да вземат нещо от мен. Разпитват ме за организацията. Аз отказвам да давам показания. Отказвам. Аз съм се клел. Как ще го направя това? Клетвата е голямо нещо. Който не вярва в Бог, той може да ни се кълне. И старшината натиска там, не старшината, той е разследващия. Натиска звънеца, води го. Хайде пак долу. На другия ден, рано, пак ме викат. Отивам и то, който ще ми води на разследването, е познат на сестра ми,
Бог да я прости, тая година изпратихме, на Девер. И той иска да се зацепи за мен. И казал, остави го, бе, той така и така, разбираш ли. И той вика така, разследващия, ето ти протокола, пиши каквото ще пишеш, аз идвам след 2 часа. Обаче вътре е хубаво. 24 декември студено, ама вътре, ако че беше такава с дъщена, с дъски и пода, но топличко, къмбето работеше. И викам, мама му стара си, защо му поставя? И аз почвам така, но не давам показания. И той пристига. И вика, слушай, няма да се разберем с тебе. Идва ели кой си да каже, нали, да ходатай се за тебе, да пуснем. Но ти не си направил това, което трябваше да пишеш. Какво да пише? Сега ще кажа какво да пише. Изважда от един шкаф, метален шкаф. Досиета, показанията на Костадин Прашков и на Стоян Капитанов. Всичко знаем, вика. Що криеш? Правим го за добро. Това е. И ето сега ще направим един протокол с моя помощ да те освободим. Ама ще станеш наш. Боже, как се става тяхно? Как се става? Има 2 варианта. Един е или да приемеш, да се включиш, другия начин е да приемеш и след това да ги излъжиш. Така. Обаче, това втория е много опасен вариант. Понякога може да отидеш и така. Ангария, да му викат. Както и да е. И написа там един протокол, прочетох го и вика, ти ще станеш или кой си лице, наш човек. Викам, виж какво, аз не мога такава работа да работя. Не мога, не знам. Ще можеш. Не се иска кой знае какво. Не мога, не съм за тая работа, бе. Не съм за тая работа. До това време, разбираш, майка ми и татко ми са притеснявали, плачене, колкото да е, сестра ми, Бог да я проси, помогна. Той работи същия Девер, това е на мъже, така, брат. Той работеше в тогава градския съвет се казваше, разбираш ли, и беше някакво влиятелно лице. Така ме спаси той. И най-накрая той вика така, айде, сега отивай, обаче трябва да внимаваш. Моята препоръка е вика да минеш през Бръстаница, да се облъснеш. Аз до това време съм вече така, както ти едно време беше. Не. Колко дена те държа? Колко дена те държа? 10 дена ме умориха. От 14 декември до 24 декември. Отивам си, обаче какво става? Обръснаха. Отивам си, разбираш ли, в Мусомища и майка ми плаче. И аз съм се вече, като свободен човек след 10 дена, разбираш ли, по тия тюрми, съм заспал. До това време тя се викна една нейна приятелка и какво са ме разгледали, видяли са, че аз съм бил бит. Това не го помня кога е. Дали в Благоевград или Гоце Делчев, това не го помня. И с кожи, овчи кожи са ме налагали. Да извлече това, да. И така. Междувременно, това е края на ваканцията, аз тук учих техникума в Пловдив.
След вакансията вече посъвзе се майка и татко, хубаво вино, прасе, туано, разбираш ли, заятнах. И викам, време е да вече да си отива, защото почва новият срок. Връщам се, тя го знае това. Връщам се, разбираш ли, аз съм изключен от техниката. По указание на Държавна сигурност, на милицията. Какво да правя? Аз завършвам вече, това беше края. Трябва да завърша. И този курсове вика, виж какво, аз ще помогна. Така, отива при директора, какво що, ето, предстои му само една дипломна работа и да завърши човек. Както е, съгласяват се и продължих. То е някакви такива, някакви изпити само. Продължих, но отивам да работя в напредък, там където е. Там са ме изключили никаква работа. Повече не ми дават работа. Имаше един бай Гриша, леко куцаше горкия, Бог да го прости, македонец беше. Гриша Григор. И вика, ела тук, ела. А викам, бай Гриша, така и така, не ми дава да продължа да работя. Кой ми ти дава? Не, кой си? Партийният секретар е един главорез, и той македонец. Марков се казваше, Георги Марков. Те са най-лошите. Те са най-жълти, най-мръсни. И вика, аз ще да при него. Отива при партийния секретар и кому съм молил кощо, разбираш ли, партийния вика, да почнем, вкарай го в лакозаливната да му дойде акъла. Това, за което говориме, разбираш ли. Поработих известно време, но до това време и пеех с нея в ансамбъл. Разбираш ли, ходихме в Гоце Делчев на концерт. Там направим един много хубав концерт. В Мусомище. И какво стана? Връщаме се след концерта, тук, до това време ансамбъл го ликвидират. Това ти е българска демокрация. България. Но, и аз викам, тук става лошо за мене да работя само в лакозаливната Дуфти с братко. Да бягам от тук. И се намери един македонец, Бог да го проси, Матекиро, знаеш. Ходихме, разбираш, такъв хубав човек, македонец. Той ме спаси от постоянното, разбираш ли, терор. Той ме спаси. Няма да го варате. Той ми е сигурен работник. Като има нещо, на мен ще се ображдате. С него няма да говорите. Разбираш ли? Беше член на партията. И не знам, много хубав човек беше. И така си запазих местото. Междувременно и в ансамбъла, вече като го ликвидирах, аз къде, давай, по сватби. С пеене, взех барабани и така. Ето, децата сега имат, и той си има апартамент. Да, и аз имам апартамент, и Керката има апартамент. Много трудолюбие. Слава Много трудно, много. Да ми е жива и здрава. Икономична. Не сме Трудолюбива. богати, не сме богати, но доволно. Благодарим на Бога. Слава Това е. Такава ни е съдбата. Да продължим, одеве прекъснах това. Да ти задам някой въпрос. Моля? Да ти задам някой въпрос. Айде, речо. Правихте опити да организирате Обойлин тук? Ти участвал ли с Бай Стефан? Нали? Близки сте били. Така. Бай Стефан идваше, а ти никога Сега, не беше идвал. Иван Сингъртвийски идва тук. Иван Сингъртвийски идва заедно с брат му, с Георги. Така.
идваха лично с мене, разговаряме, ама ние разговаряме преди той, даже в Мусомище. И аз реално в Омо и Линден Пирин съм от 98 година. 1998 година. Нали? И те тогава ми казаха, може ли нещо да направиш в Пловдив? Там, македонски град, там, това. И аз се включих. Иван вика, обади се, кога ще бъдеш готов, ще дойдем ние да я кръстим организация. Така, нали? Да, по устав, както беше. И така стана. Направиха ме председател, заместник председател го направиха един много хубав македонец от Горно Броди. Димитър Шиндов. Шиндов, да. Од Егејска што е? Од Егејска Македонија, така? От Горно Броди е се. Само го имам сликано јас него, го имаме во приказнија. Така, да. Ни раскажа многу Той во беше приказнија. заместник председател, аз Да. председател. И така е почнали. Събираме си хора, протоколи, събираме се на заседание, всичко както трябва. Всичко това хубаво до оная зла година, когато 2001, когато ни забърсаха от регистрацията. Февруари, 29 февруари. И от тогава, разбираш ли, постоянно така очите отворени към нас. Викаха ме тук в редакцията, имам вестници, трябва да ви го кажа. Викаха ме в редакцията, разбираш ли, и какво стана? Всички новинари бяха вперили поглед в мен. Задават ми въпроси от ляво, дясно и отзад. Това е кръстосания, така наречен разпит. От това никой не е избягал. Така ли е, Стояне? Живял съм много неща, знам. Какво ти кажа? Да се ушишави човек. Това ти е България. Сега няма организация вече. Ами реално няма организация. Се отказах. Значи не дозволи да се регистрира, не се дозволува ни Сдруженијето на македонци судени за време на комунизмот во Бугарија, ни тоа не се регистрира. А во Македонија се направи бугарска партија и никој не прави проблемите. Тоа е разликата. Тоа е разликата. За жал таква е состојбата. Много пъти нощно време, като се събуди и викаме, бе, защо той свят те е вперил поглед в тая Македония, бе? Защо, бе? И сега прави един свой вътрешен монолог. Бре, стара. Дай сега да погледнем. В днешно време. Какво става? Сирия, половината са християни. Избисиха война там, да може да ги изпъдат. Така е. Така. Палестина. Трета страна. Ермения. И там става така. Братко, какво искаш? Само Македония да преуспее, разбираш ли, с Божия помощ. Ќе преуспее. Ще Zato što je zapišan, инаку земјиве што не се запишани, сатаната го владее светот, се е побудалено. Ама бидејќи сме ние запишани, доколку исполниме условите, условот е да го љубиш својот ближен како себе си. Ние ги натераа нашите политичари да го прекршат Божиот закон, царскиот закон на љубовта. Љуби го својот ближен како себе си. Ако ти се откажеш од македонците од Пирин и од македонците од Еге и од Албанија, ти го прекршуваш Божиот закон. Македонците првен треба македонците да ги љубат, па после другите сите. Тоа е суштината. Пак се върна преди около час и нещо казах, че нещата, които сега се развиват, са позитивни за Македония. Защо мисля, че са позитивни? Първо, което е, виждам го, Европейския съюз накрая. Така, виждам НАТО, няма да продължи. Така, трето, кое виждам?
Заев си отива. Нещо, което малко притеснява, е бъдещето да не е в ръцете на Мицковски. Казвайте го честно. Може да ти е приятел, може всичко. Не ми е пријател. Тие се поставени луѓе од Америка и заради овој што прави договор да не го апсата им ја даде партијата и влегоа американците практично. Тоа е, ама Господ ќе не сочува. Најважно е што се разбуди македонскиот дух. Станаа луѓе што не се членови на партијата да разберат што значи Македонија. Значи разни профили сме. 200 интелектуалци, професорка ваква, едно здружение, друго, дека мораш да се бориш. Тоа е приказано, Господ ти ја дал Македонија, не да ја раскрчмиш, треба да се бориш за неа. А како ќе биде, тој знае. Штом не запишал, тој имавме ние една представа, предходно игравме Некрстени денови, се викаше, пророчка е, цели да настани ги раскажа. Доаѓаше европеецот и вика, ве нема во европскиот катастер. А на крајот викаше овој главниот јунак, не има во Божиот катастер. Ете Така тоа. е, виж, светските империалистически сили са вперили поглед в Македония. Сакат да я ликвидират. Защо? Защото е християнска, прияла християнската вяра. Хубаво, вие ако сте приели вярата на еди кой си, мене кой ме интересира? Ти си имаш своя вяра. Защо трябва да ликвидираш моята вяра? Защо? Така е, така. Сега само да ни кажеш како се викаш и на крај една порака за генерације. Кратко, како послание, како порака. Да кажеш како се викаш? Христо Николов Пелтеков, роден в село Мусомище, живее в Пловдив 56 години вече. Булеварът се казва Никола Вапцаров. На 50 метра е паметника на Никола Вапцаров тук. Не го видяхте, вие баш на завоя. Тук последния завой. Това е. И сите сме македонци овде Да. по кварталот. Да. Сите сте македонци. Сите. Да сте Тој живи, е. здрави, И тук благословени. има во нашиот стан, мислам, Пола. да, Пола. 50% македонци. И една порака за младите, за генерациите што доаѓаат. Млада генерација, ами, што да кажам, млада генерација дано да поемат нешто од нас, да бъдат по-твърдокорни, за да успее Македонија, да остане вековита.